От 93-та година, кога скочи долара. Майко, една озонова дупка, да има от това Черноморие, аз се шипнем баш у нея. Кофе! Донеси краставици, че тия се изпържиха вече. Така компанията, като взех плажната ивица на цяла България под аренда, така ще изгорех. За никой туроператор не е тайна, че има отлив от туристи и няма начин. Кой може да помогне? Само аз. Кофе, какво стана с краставиците, бе? Аре, че тия се изпържиха. Дай. Ай! Спокойно, спокойно. Няма да кажем къде са партизаните, няма да кажем къде са партизаните. Чай. Кофе! Шефи! Чай малко тихо, говори ми нещо, Шефи, как ли? Как се чувстваш? Не глупости бе, говори ми нещо друго. Как се чувствам? Ако ти ръгнем една краставица от главата, ще ти кажем как се чувствам. Чувствам се като изгорел се чувствам, като кюмур се чувствам. Извиняй, нали? Да, ще се мине. Не искам да те засягам те. Добре, шеф. Кофе, ти въобще ли не изгоре, бе? Шефче, ти знаеш, ние германците се не гори. Кой германец си ти, бе, Кофе, бе? Аз съм чистарец. Какъв си? Чистарец. Чистарец? Кой това е чистарец? Не знаеш, чистарец. Ти си чист ариец! Точно така беше. Ариче! Що не съм здрав да те подкарам на шуто? Знаеш какъв арич ти кам? Путникът ти изгоре на тебе, нищо ти няма. Нали си чужденец, бе? Марш навънка! Дей навън, кости ме малко, че ми дишаш въздуха, бе. Нали ги строиме тия курорти, за да могат да гориме чужденците по баровете и по хотелите. Те нищо им нема, бе. Насекъде съм изгорел, само на едно място не съм, дето слънце не прониква, ама нема ви го показвам къде е. Добре, аре ще ви го покажа. Тука, бе, банда, тука, бе. Какъв съм, като ангорска котка съм. Кой па се сети сега? Ау! Киро! Ева, звъни телефона, бе. Идвам, шефче. Който иде, немаме, болен съм. Болен съм. Ало? Да. Болен съм. Кажете. Да, болен е. Ама защо? Ама как така, бе? Абе, чакай, бе, човек. Кой, бе? Шефче, обажда се твоя човек, той се е свързал с другия човек и са се чули с ония човек. И ония човек му е казал да се обади на твоя човек и той каза, ще даде плажовете на друг, защото си болен. Болен съм за плажа! Нема такива работи, какъв друг, бе? Спокойно, ела след 5 минути да го видиш плажа, да видиш как работиме ние. Киро, виж какво, нищо ми нема. Здрав съм, не съм изгорел изобщо. Трябва този плаж да се опъне по конец. Ти и Кофе сте лицето на плажа. Ако не сме ние, какви туристи ще има на това море, бе? Ние трябва да ги доведеме туристите. Разбираш ли ме? Да. На плажа трябва да има ред, дисциплина и грижа за туриста. Разбрали ме? 3 неща. Разбрах. Ред, дисциплина и грижа за хората. Те не са хора, бе. Те са туристи, бе. Гледай ги от цифри само. Аре! Добре. Взимай, бе. Как ще дадем плажа на друг? Как, бе? Аз за този плаж душата си дам. Килко от това, бе? Шефче, това е ни германки или беха холандки или беха като коне. И топат си краката и бегат навътре, защото... За да няма болести по плажа да плъзат. Право, бе, умно сте го измислили. И какво?
ngai nazela ye o zilazila mokombosio azange mokila melemele nalandi ye o mboka kitoko polisio zilazila mokombosio azange mokila. Здравейте компанията! Тралова, къщичка на колела. Е така, по пътя пътуваме се, Владето си се вози, кеп, вятъра в косите ве, а сърцето му нежни песни пее. Компанията хубаво си беше на морето, обаче Киро и Кофе ги фана тротуарната носталгия. Затова ще ги преберем за малко големото село и след това пак ще ги върнем на морето да се проветрат. Що спрехме? Сега ли намерихте, бе? Компанията утре във вестниците сигурно ще пише: намерени са два трупа, единият тъп, другия по-черен. Днеска май предаване няма да има. Освен да направим предаване как се берат джанки и друго не знам. Пих бира и ми се останах без бус. Сега ако капнем джанка, дали няма да ми се... да останем и без сланци. Май се въртиме на едно и също място, според мен. Не ходим до сега, сега пак обратно нагоре. Чакай, от тук не минахме ли ние? Не минава, аз точно това говоря. Аз се объркам пак. Като сме минали, обърни обратно. Нашето село имате кезеце, нашето село имате кезеце, нивите са общи, нищо не делим. Кирико! Ковко! Прибираме се, свърши, прибираме се в София. Абе, Кирико, как се ми изгоря, трябва да умра. Да бе, за малко. За малко. Ужас! Ковко, стига с това море, стига с тези простоти, коктейли, шведки. Какво да правим? Знаеш какво? Искам да се воза в трамвай. Искам да е жега, искам да ме рише. Как като козички. Като козички. Нашето село имате кезеце. Пичове, здравейте бе! Пичове!
Какво става? Аз не ви познавам. Вие от провинцията ли сте? Ага. Да не сте се загубили? Не. Що мълчите, бе? Ага. Ясно, с вас съм. Копко, карай след пичове. Добре. За хората, моторите и вятъра. Здравейте, компанията! Боркайте и не се коркайте! Добре дошли, покупци. Ден първи. Те, Станчо, ти мотор караш ли? Понякога приятели, рокери са ми давали, карал го малко. Усещането с мотора, кеби ли? Да, много. Това просто като волна птица. Нали, с рейдж, нали, вместо на небето, защото нямаме крила на земята върху мотора. А как стана приятел с тези хубави хора? Преди 7 години дойде, нали, Малена, шефа на рокерите, тук клуб Пагавон. Не беше кръстен, искаше да се кръсти го. А искаш да кажеш, че Малено е кръстен в църква? Да, църква, да. Тоест, като се кръсти Малено и така станахте приятели? Да, в началото. След това дойде с съпругата си, венчаки, после децата му кръщава и така сте приятели. А може ли един човек от църквата да е рокер? Защото харесвало на тяхното взаимоотношение и те живеят като братя. Нали, ако имаш, както е писано в Библията, две ризи, дай едната на брат си. Като гледам, така те са всички с черно и ти си с черно. Да. Значи трябва само една каска да вземеш и една емблема на гърба. Може ли да се сложи емблема на гърба? Да, и имам и значка, където лично се пише по-станци на значката. Така ли? Да, и панелка също имам. Това е милтари каска. Да. Ама сега не е удобно. Разбира се, едното няма нищо общо с другото, ама до кога ще гледаме на хората на църквата като на някакви по-различни от другите? Вие сте си същите хора и трябва да си е съвсем нормално е да кефтия с мотора, лупва мотора. Да, кесарето, Божието. Да. Кофе, намерих ти едно вълшебно моторче. Да се научиш да караш. Разбе как? Искаш ли? Искам. Ние сме на рокерски събор.
Ама мотора къде е? Его. Това му е шлема. Ама пичо, Каската, това е моторчето. това не е ли много малко за мен? Еми малко ти, с малък мотор първо се учи. Слагай тази каска. Така, сега чуваш ли ме? Не. Чуваш ли ме? Чакай, ще ми пука главата, бе. Чуваш ли ме? Не, още не. Чакай да ти настроя това. Сега чуваш ли ме? Съвсем малко. Качвай се. Внимателно, както се учихме. Не е така. Върни се пак. Нали знаеш как? Така. Седни сега хубаво. Седни така, хубаво. Така. Натисни копчето, това е за запалването. Така. Ето го той, аз да го гледам. Така. Кове, какво стана, бе? Що си тука? Гико, моторото ми взе гаща. Бегай първо да го гониш. Чакай, така няма да скрие змията. Свали шлема. Бързо, че ще избега, бързо. Чакай, какво е това? Ловим сръбската телевизия. Профи на здраве. Откъде идва профи? От професионалист или от профан? От професор. Кажи ми, това какво е? Това е водач. Водач? По-скоро преводач. Превежда. Гарван. Гарвана. От единия до другия играе. Ама гарвана е предател, знаеш? Да. Винаги, когато някой приближава, гарвана почва да се обажда и така мога да разбереш идва ли некой или не идва некой. Това е идеята. Това е змей. Абсолютно. Защо са му червени очите? Припива. Махмурли от предната вечер. Тоест това е наш човек. Абсолютно. Това третото око ли? Третото око е тук отдолу. То си има опашчица, да се движи по-лесно. Бате, ти си като една галерия, бе. Ето го е. Това пък къде беше? Сега го немаше, бе. Те бързо, тия излизат бързо. Пътя е напред, с едната ръка сочи напред. То се плати, бе. Абсолютно. Значи, добре, ти него като направи здрасти и те фаща за слънцето. Не, като каза здрасти, видиш, не можа да ти покажа едно здрависване, така се прави. Това е профи здрависване. Това ли е профи здрависване? Да, минаме и на лева такива. Това тук е някакъв лабиринт. Не, това е процес на работа, още не е довършено. Ама има доста работа. Ентусиазма в началото, правиш разни неща и после ги скриеш. Ти си като в паралели винаги имаш едно дето намерете, иска като Ермитажа си, брат, не заклевам се. Един приятел имам, той вика така, спри да те разгледам. Спри да те разгледам. Какво е това? Един пие бира, ама е седнал на много специфично място. На някакво листо е седнал? Зеленина, бе, такъв. Човека от село гледа зеленчуци. Това е братовчеда на профи. То ти казвам, че това на гърба сега ти като не го видиш кефилите, по принцип. Основната идея, примерно аз занимавам с тия неща от доста време, обяснявам на хората едно и също. Ако искат нещо, което да не им омръзва, да го правят на гърба. Пай си знаеш, че имаш, обаче не ти омръзва. Погледи в момента са към нас. Знаеш ли що? Що снимам по телевизията? Добре, кажи ми, къде е рокера в човек? В душата, вътре. В душата? От колко години ти си на мотора? Сега 13 години не съм се дал. 13 години? Да, а иначе отпреди да си карах, бе. 13 не е ли фатал? Не. Да не се метнеш къде Няма просто. Примерно, тук това нещо е от какво? Това ме е катастрофа. Не бе, то е ясно, че от катастрофа, но от това.
Не бе, смисъл, може ли, има ли разлика от тротуар, от дърво, Имаме как. от прозорец? Да. Има. Като падне, остава без гъс, целият гъс му... Ожулено положение. Не, остава без гъс. Рамене. Вечера, да ги наречем тези дни, в които бехме заедно, тук се събраха около 5000 човека. Това значи ли, че хората имат нужда да разтварват с мотори? Голяма нужда имат. Ти си тариката с мотор от толкова години те познавам и никой не знае, че дълго време въргал бранчеж с едно твое яки и мисля, че ти си единственият човек в България, който мога да направи не само за рокерите, и за въргалът и пишто въргалско яки. Ще го имам ли? Ще се радвам. Защо казват на рокерите, че са деца на вятъра? Защото вятър е основният спътник при пътуването. Карането на мотоциклет е изживяване, което предимно е свързано с вятъра. Усещането е толкова силно, че... Има един лъв вятър. Еротично е усещането, да ти кажа. Да, те казват, че след секса това е второто нещо, което мога да те побърка. Не знам, аз го усещам като седна на мотора и все едно изключват контакт. Вече веригата се затваря и си спокоен. Шаш! Аз знам, че рокера трябва да е космат, да се поти и да мирише на джесен. Утки си, как такива? Кой ги разправя тия работи? Кой е това проста каза, го видя? Хайде бе, хапи малко бе, Бокана. Бокана. Бокан спи. Абе, я лапа малко бе, сега се ми прави на утро. Хайде малко бе, хайде. Какво правиш бе? Какво правиш? Ме храни го. Ето го, да, трябва да яде. Ето го. Хайде бе, Бокане, ей. Ма това не е Балкан бе. Как ли бе? Това е Симпсон. Виж сега кофе, чакай малко, чакай. Това да не ти е козичка нещо. Това е мотор. И сега правиш така. Качва се с левия крак, като на конче. Хоп. Да, лесно бе. Лесничко. Това е гъста. Това е спирачка. Ама гъстата как го прави? Как го прави? Е така. Така. Изключва се от скорост. Да. Хоп. Сега ще ти покажа как се кара. Разбрали сега кофе как се кара? Да, как? Разбирам аз. Можеш ли да караш сега? Не, Защо? защото не може да я пази равновесие. Не можеш да пазиш равновесие. Няма проблеми, аз ще ти пазя равновесие. Сядай. Така. Сега. Това е. Да. Натисни амбриаж. Амбриажа! Първа, бъди готов! Добре да изключа турбото. Здрасти, Вал се казвам. Мария, от кога се занимаваш с мотора? Второ се занимавам от малко, стена 12 годишна. А то Белек от кога си го носиш? То Белек ми от 2 седмици. Пресна работа. Да, пресна работа. Как точно се получи тази ситуация? Като стартирахме жестоко. С кола. С кола? А с мотор падал ли си? Много пъти. Имаме доста педици от мотора. Това е законно положение. Да. Ако си на мотора, знае, че падането е неизбежно. Няма моторист, който да не е усетил гравитацията. А тя е болезнена? Доста е болезнена, в някои случаи даже. Кое е най-лошото падане? Най-лошото падане на
пепел на една страна, като си хлъзне мотора, ти си на пепел и на прашно. Тогава целият се оттръгваш, ама сега с шкурка си камина. И като се остържиш е лесно, ама ако се чалнеш някъде... Абе, ако се чалнеш, може да пръкнеш пред мотора, пак някакси може нещо да стане, ама ако се сурнеш, тогава много боли и фатално е тогава. Сега, то ботевски мотив на пчелото ще мине ли? Трябва да мине, така разправя доктор. А то е снаждано ли е там? Как е? Да, бе, шика ма миналата седмица на конците на мен. Колко ще е? 36. 36. Па си ги събрал на едно място, бе. Да. А То ти, става нещо тази присадка а ти гледа ли докато те ши? Да. Как така ли изглеждаш? Не, аз гледам и он е доктора, му казвам, защото боли такова. Той пойката някаква пойка беше пошил така, ни хващаше и той дупче такъв, аз му викам, по-леко дупче, бе. Той ми сади ни мари такъв, като очистени го гледам какво прави. То може да ушие тайната вечеря със същото време са рани енергия. Да направи. А това ли Той беше пекан доктор. Не, този човек бе с него там. това ли е човека, който... Да, много виновника за това нещо. Ела, бе, ела. Добре, коса. Ела, Фитипалди. Ела, седи. Стига да просто разсипвам в густова такъв човек, до мен да седи аз на проста. Здраво, бе. Човек, какво каже, бе, човек? А ти какво имаш да кажеш, си го казал, или какво си го направил, момче? Няма ще виновни в тази ситуация. Той ме напи, аз го почна. Той е терапия, обост на виновни няма. Всички бега еднакво виновни и всички бега еднакво невинни. Ама ти ходи ли с него после? Че какво е? Гей, като го видя и такъв целя в кръв и винага. Опа, я се откъде. А това какво ти е? Не, нищо. Добре, ай обясни ми този детайл. Ти караш, шивате се целия обелези и на тебе нищо ти няма. Не, аз се изкриви волана с главата. Отиде до таблото на колата. Така? Обаче това беше мекото. А той стана и удари прозореца и затова му и така главата. Ама в какво се оцелихте? В товарна мелница за брашно. Откъде разбра, че е било подложено на мелница? После ми каза. Тук това откъде си? Кое? Това. Едно ще ми сяда и тук ми повдигна езиката. Това е от мотора, сам я. Кефиш мъж ти звънна. Как се кажеш? Николай. Ники, откъде си? От едно село там. Между Плодив и Черпай. Ама тук си от региона. Тук съм някой. Аз е такъв мъч съм, питам се да се държа. Какво ти обяснявам на тебе, че толкова са предсматрява, че аз все едно ти говоря, все едно ти чуглика, че люги на тебе, разбираш ли какво става? Добро мнение има за мен, аз така, кефиш ме. Винаги като почна твоето предаване там и аз на телевизора и викам, гледам много катър. Аз трябва по-често да го пускам, да нямате време да... Кой няма време, бе? Скри този микрофон, тази камера, нали? Няма значение. Значи, тяло ми едно време ме надъка. Вика, ти виж, не знае за какво става просто. Мама ти е още като време от момченци. Ти мек, хайване, нали? За какво става просто той като заребява, тя се впечатлява. За това става просто. Вика, карам я на Балкан, нали? Да, и тя се вози в кошен, кефи са хайванката и аз после чукам. И ми вика на мене. А това тяло ти ли ти го разправя? Тяло ми, бе! А, това книжка. От всякъде. Вика, че, вика, ти си ми единствен от най... Нали? Да, разбрама. Да. Той като гледам това, ти малко шава, бай, я стои. Не знам дали ще ме разбере сега. Абсолютно, следът и мисълта много внимателно. Полагам усилия, но е следът. Сигурно ти неща и нещо така, това, вкарам от 2 лапа 3, бързи им бираме. И... Чули бе? Няма ги като трилистник в Камбоджа. От моята бира си прини. От моята бира? Ай, стигай, човек! Мой... Знаеш село право... Като им знаеш кажеш... най-добре. Ти знаеш най-добре. Като им кажеш, че сме пили от една чаша ми, Да, точно. ще ти върже страшно за клемс. А това какво е сега? Това ми го подари едно момче от вашето село, от София. Да. Беше дошъл с един Харли. Да. И видя с каква нещастна машина съм, разбираш ли? Да. Аз карам сослагера. Вика, момче, ти ма рана шафите, вика и... Вземи го, вика, направо си го откъсна на врата и аз тук го вързваш в пусна. Това е... Вика, вземи го, вика, ти ние, вика, и пари имаме, и жени имаме, и далавери имаме, и бизнес имаме. Обаче вие, гадовите, вика, са откроявате от другите хора. Значи вие нямате нищо, обаче винаги си там, където трябва да си. Дали ме разбра? Не биш ме ще звъни. Дали ще ме звъни?
Няма значение откъде идваш. Няма значение какъв си бил. Няма значение кой си. Забрави за всичко. Просто отвори очите си и гледай. Шаш. Помпа ли ти се душата така, като застанете една колона от 50-60 мотора? Да, това е хубавото, как да ти кажа. Събираме се с това за приятели от цяла България. Виждаме се и се правим футболна и това е. И е радост и за душата, и за слуха, и за окото. Да. I'm rocker! Шаш! Богути сме! За хората, моторите и вятъра.